Здрав... Чакай малко. Ето. Здравейте, YouTube! Аз съм Toyzer49 Аз съм пумата. и, както виждате, тук вали и ще продължим с втория епизод на двойно оцеляване. Както виждате, в миналия епизод ние само направихме тук малка къщичка. Решихме къде ще е място за къщичката. И сега е време да я построим. Не сме правили къща, но само сме избрали място. Да. И първият епизод вече е качен. Да, така че може да го видите. Може да го гледате. Имаш ли пръст да запълним ето към няколко дупки? И аз съм написал 3 коментара с профила на майка ми в YouTube. Ти нямаш ли си YouTube акаунт? А? Нямаш ли си YouTube акаунт? Не, наистина в там коментарите писах 3 коментара с профила на майка ми. И ето го бъга съобщението. А, Не, наистина някакъв бъг е. до... Първият епизод там стана някакъв бъг и ритнах от небето. Да, на мен ми се е случило таки неща, ама не чак таки да излета безпричинно така. Аре мъкни се да я копая, какво ми се пречиш? Аз мисля да почна да събирам камък. Аз мисля да не е много голям този епизод и... Така че Чакай, малко, чай малко. очаквайте в много скоро време втори епизод на нашето оцеляване. Обаче, откакто сме пуснали LAN сервера, не е справо да вали, а ние сме тук от бая време. Ама, нали знам? Им да сме почнаха. И пък. Препираш, да играеш. Какво ли да клепваш? Камък ли ще... Не знам. Аз имам 60 брезови дъски, така че мисля, че е добре да направим дърво, тъй като тук няма кой да ни я разруши и няма смисъл да се притесняваме от нарушители. И не забравяйте да харесате и да коментирате дали искате да правим още клипове. И може би в следващия клип съм планирал да участва и един наш приятел, който искаше да участва, но много късно разбра за това и ние вече бяхме направили първи епизод и пишете в коментарите на този епизод дали искате той да продължи да снима с нас, нали, да сме трима, не двама. Пишете коментари, ако искате да участва в клиповете. Виждам, че Бумертан е направил мина, макар че малко тясна и тъмна. Аз ще отида горе да... добре. Аз отивам горе да направя... Мале... един ред отстрани. Аз нямам кирка, така че... Ще дам пред камък. Ще дам направо... Ще трябва ти 6. Как ще направите, Миш? Направи ми. Аз ще купая до писикта с ръка, така че... Писикта не ми пречи, обаче камъкът малко трудно ще го купая. И меч. Меч не ми трябва за сега. Неш. Ето, Фърле. това е по 3 болчета. Чули? Да. Това е. Аз под... С камък, с меч, че ти карал. Аз... Ще дадат кирка.
Не, не си, дал си ми само лопата и меч. Не бе, хвърлих ти една мочивка. Не съм. Ето, в мен е била. Взел съм я просто. Мерси. Така, ти не си я взел и за това. Не, просто че като си минал и си я обрал. Така че. Докъде стигна? Намерили някакво находище? От нещо. Ако си намерил, може би... Опа! Обаче аз не разбирам, що ни трябва толкова камък. Мисля, че без камък ще е по-добре. Обаче вънка, както виждате, драги зрители, не е спряло да вали. Постоянно вали. Сигурно скоро ще има наводнения. О! Пак вали. Няма нищо. До тук ли сега правим това? Мината. За какво до тук правим мината? Как заваля? Аз ще почна да правя къщата от дърво. Мисля, че... Да видим колко ще е голяма. Обаче, тази мина или трябва да я изместим, или къщата да я направим другади, защото няма да е хубаво тук да има... Не, всъщност ще е добра идея. В къщата... Да. Ще добавиш ли командата Set Home? Ще си помисля. Мисля, човек, за да може да... Поне да се приятел. Няма да... И ще започнем да строим къщата. Ето виждате, че в този епизод не можахме. Времето лети, ни обясняваме и се оказва, че трябва да качвам 5. Сега ще започнем за бързо ден. Обаче аз тръгнах много напред. Сега ще махна тези камъни. Без да искам. Исках да щупа камъкът. И дай да го направя малко по-широко, да може да по-голяма къща, защото като гледам как изглежда и изглежда малка. Нищо тук... какво да прави? Как ще се кача сега? Качих се. Добре. Изглежда, че ще направим... В доста време ще я правим тая къща. Така че, може би един сезон ще отнеме 30 епизода, а не 15. Както го планирах, тъй като много... паднах. Тъй като много време трябваше да строим тази къща. Къщата не отне много време. И мисля, че долната платформа вече е готова. И спокойно можем да се вземем с бумертан да правим горната част. Т.е. стените и прозорците. Ще направиш ли една пещ? Ще направиш ли една пещ? Нали ще е голяма къща? Да бе. Какво правиш, бе? Правиш я много малка. Тук по-нататъка. По-натам. И извинете за лага. Не знам, защо така. Принципно играта не ми лаги. Това е от
Спря да бъде уникално. И това е от Защо спрях? програмата за снимане, не от компютъра ми. Кристияне, Да, да спрях. давай. Виждам. И толкова не е ли достатъчно е така? Бе, да направим по-голяма, защото може би Иска да има ферма. фермата ще бъде долу. Ние чекника и вътре, бе. Ами, не знам. На мен ми е все едно също. Няма в никакъв парк. Обаче, чупи това вътре, защото... Повече нататък не трябва, макар че не разбрах къде... Ага, видях къде ще е вратата. Та мина трябва да я заградим с нещо до някой да ни падне вътре, докато е тъмно. Нека те обстояем. Да чупим сега пък. Колко камъка още имаш, защото аз имам 33. Ами, добре, както виждате, драги зрители, те почнахме да правим нашата къща и следващия епизод ще продължим да я правим. Така че, харесайте ни, пишете коментари и се абонирайте за нас. И пишете, не забравяйте да пишете коментари, ако искате един наш приятел да бъде в клиповете. Довиждане!